което повече от всичко трябва да се стремим или да търсим, или да жадуваме по-точно нещо е присъствието на царя, присъствието на бащата. Халелуя! Присъствието на бащата, всичко, от което имаме нужда е от неговото присъствие. Халелуя! В неговото присъствие ще намерим изцеление, възстановяване, промяна, благословение, свобода, простор, всичко, от което се нуждае неговото присъствие, скъпи църква. Алелуя! И вярвам, че всеки един от вас, който е тази вечер тук, купнее за Божието присъствие. Купнее за Божието присъствие. Знаете ли, пеем, все още ние пеем, има една песен, която всъщност ще пеем. Там се пее много, как да кажа, песента се пее така, който веднъж е влязъл в святото място, той не може да живее на друго място. Алелуя! Който веднъж е служил на святото място и е влязъл в святото място, той не може да живее никъде другаде повече. Алелуя! Библията винаги говори за, аз почти цяла година говоря за тия два типа хора, два типа християни, два типа свещеници. Едните служат в дома, ама има свещеници, които сам Бог ги е извикал, сам Бог ги е избрал и те служат на олтара. Алелуя! Който е гледан из огъня на Бога и като е слава на Бога. Разбирате ли? Чудесно е, че вярваме, чудесно е, че отиваме на църква. Алелуя! Но Бог иска ние не да отиваме на църква, ние да бъдем църквата. Алелуя! И знаете ли кои са църквата му, тия, които са готови, халелуя, да включат завет с него? Ще си го кажа, записвам, аз поне след това се съобразявам, трябва да го кажа. Истината е едно, халелуя, Бог ще те благослови. Слушайте нещо, но след това какво ще правиш? След това какво ще стане с теб? Да ударя малко да другия тип християни, плътски тип. Разбирате? Истината е, че Бог ще те благослови, ако отидеш на него. Без значение дали искаш и дали не искаш. Без значение дали го. Ти отидеш и прием, ти никога няма. Ти ще си благословен. Разбира се ли какво правим? Влезеш в едното присъствие, ти ще си благословен. Въпросът е след това какво ще правиш. Халелуя! Буквално това е пророческо слово. Бог ще благослови! Не се разстрахувай! Амен! Халелуя! Но след това какво ще стане? След това какво ще стане? След това какво ще правиш? Какво ще правим след това? Разбирате, големия брой. После какво ще правим? Ма записвам, не ме записваш, ще го кажа just така, както Бог ми го каза. След това Господ, след това царя, чуете църква, иска да се ожени за тебе. Само който разбрал, какво казах, да се ударе слава Бога. Иска да си невястата му. Алелуя! Разбирате ли какво? Влезеш в присъствието на Бога, това значи, че имаш неговото поголение. И след това той ще иска завет с теб. След това той ще иска това, което ти имаш, да е него и това, което има той, да е твое. Алелуя! Що се радва, че наистина тази вечер на църква. Скъпа църква, всъщност имам една малка изненада. Тя така ми каже, не е изненада, как да го кажа. Всъщност тази вечер не искам да говоря, аз искам да говорите ви. Амен! Така че беше време до сега да избягате. Който не е избягал, вече край няма излиза. Всъщност искам да споделя с всеки един от вас нещата през годината, какво е преживял, докъде е стигнал, кой е разбрал, какво словото на Бог, кое е хванал, кое не е хванал, кое не е разбрал или кое е разбрал и докъде е стигнал. Халелуя! Амен! Обаче искам при това имам много кратко, ще се опитам да бъда много кратък. Искам да ви споделя нещо, което е много важно. Нещо, което е много важно, много важен принцип. Много основен принцип. На края на годината сме църква. Влизаме новата година. Не, че само по себе си, как да кажа, 2015, 2016, 2018 и така нататък. Не, че това прави нещо. Бъдете зрели християни. Амен. Знаете ли, на края на годината хората си дават равносметка. Или всеки един от нас си дава равносметка. Какво е правил, какво не е правил, докъде е стигнал, какво спечелил, какво загубил. Халелуя, че си загубил нещо, има няколко дена до края на годината, това означава, че може да се върне си по-крато година. Халелуя! Къде си стигнал, къде не си стигнал, в пустинята ли си влязал. Между другото, ако си влязал в пустинята, ама Святия Дух те накара да излезеш, да влезеш в пустинята, не бързай да излизаш. Чакай докато Святия Дух не иска. Защото ние които са просто цяла година, просто да видим това, което.
Защото Святия Дух, когато дойде да изкара, той ще изкара, когато спечелиш най-голямата си битка, най-голямата си победа в пустинята. Халелуя! В пустинята. Пустинята научаваме това, което е ценно, което е важно. Излишния багаж в пустинята го фърляме. И започваме да ценим нещата, които наистина са помагайте ме, ценни, важни. Пустинята не ти трябва цялата къща и багажа и... Какво ти трябва в пустинята? Ще се радваш за едно парче хляб, ще се радваш за вода. Халелуя! Разбирате ли какво говоря? Така че, скъпа църква, в пустинята научаваме най-важните уроци в живота си. Знаете ли, урока, който мога да го научим в пустинята, никой други не мога да го научим. Искам да видим няколко неща, само в момента, така че да ви споделя само. Всъщност, два стиха искам да видим. Просто ще се опитам да кажа неща, които през годината сме говорили, неща, през които годината сме се молили, просто да минем през всичкото, за да стане явно, да стане ясно къде сме. Скъпа църква, цяла година говорих, как да кажа, говорих принципи и всеки кой разбира какво е принцип, кой не разбира какво е принцип. Разбираме ли какво е принцип? Ще го кажа най-близко на български език, какво значи принцип, по-разбираем език. Принцип означава правилна основа. Искам да чуете, скъпа църква. Всяко едно нещо в живота на човека, дали е вярваш, дали не е вярваш, дали е бизнес, даже и бизнесмени, как да го кажа, зависи с едно просто нещо. Взаимоотношенията с хората, взаимоотношенията с приятели, с брати, с сестри, с роднини, взаимоотношенията между църква, ако щете, разбирате ли, нали, аз от моя страна говоря, като нали, пастор с всичка раса и така нататък. Всичко, ама абсолютно всичко, си има някаква база, си има някаква основа, разбирате? И Библията много пъти говори за това. Ако човек гради на правилната основа живота си, семейството си, домът си, бизнеса си, успеха го следва. Разбирате? Не казвам, че е лесно, не казвам, че е веднага. Но успеха, знаете ли, идва неуспех, айде да го кажа, идва неуспеха, идват провалите, само там, където човек не е поставил основа. Всичко пада. Алелуя! Алелуя, кой разбира? Исус много говори за тези неща. Исус каза, двама човека строят къща. Помислете малко. И двамата имат пари да строят къща. Имат способност да строят къща. Не им трябва майстор, те строят къща. Това значи, че знаят какво трябва да правят. Алелуя! Разбирате ли? Просто един е решил, преди да почне строежа, той е решил да задълбае. Решил да направи основа. Разбирате ли? Библията след това казва, Исус казва, преобразно говори, Исус казва и на двамата. Искате ли и не искате, разбирате ли и не разбирате, ще дойде голяма буря, ще дойде голяма вода. Разбирате ли? Той не казва, че къщата на единия ще падне, той ги предупреждава, че буря идва. Разбирате ли какво е буря? Той ги предупреждава, той казва, виж, разбираш или не разбираш? Строиш или не строиш, зрител ли си, буря ще дойде. Разбирате ли? Сега е време на градеж, сега е време на строеж. Преди да дойде бурята, ти направи основа. Алелуя! Разбирате ли? Ти направи основа, вземи живота ти, вземи решение на живота ти, на дома ти, да го построиш на правилната основа. Значи, скъпа църква, основата, върху която е градим, върху основата, даже върху която вярваме, разбирате се. Библията говори основа, най-близката дума, близка по значение на български език, е принцип. Принцип означава основа. Айде, какво да го кажа? Правилна основа, върху която да градим живота си.
И знаете ли, хора, ако четем цялата Библия, за хора, които са следвали определени принципи в живота си и те затова са успешни. Амен. Амен. Аз вярвам в Бога. Чудесно е, че вярваш в Бога, разбирате ли? Стъпи върху правилната основа, Той ще те научи да строиш. Амен. Разбирате? Аз вярвам в Бога, преведено на български. Много християни го имат предвид. Аз вярвам на Бога, Той ще направи всичко. Аз ще съм зрител. Нали? Разбира се ли това? Аз вярвам на Бога, много християни си мислят, Бог ще работи, аз ще гледам. Ама обаче Библията ни казва, че Бог работи, а не гледа. Библията предупреждава за зрители и градители. И знаете ли, Исус търси, ако обърнете внимание, преди Исус да проповядва, преди Исус да изцелява, търси ученици. Галилея, Юдея, Самария, намери ученици и какво направи? Закара ни на сватба! Кана Галилейска! Разбирате ли принципа на Исус? Той, когато намери ученици, той тогава започне да проповядва. И влизам в проповедта вече. Учениците всъщност, ако се спомняте, единственото нещо, което искаха от Исус, обърнете внимание, те искаха следното: Учителю, научи ни да се молим. Не са искали, обърнете внимание, не са искали абсолютно нищо. Нито са, как да кажа, кажете нещо, не се сещам, аз опитвам се да казвам нещо, но не са казали дай ми това, Исуса, или дай ми това, или направи това, разбирате ли? Да има предвид за учениците. Не са искали абсолютно нищо. Какво има предвид? Обърнете внимание. Не им липсвало хляб. Обърнете внимание, те раздаваха хляб. Не им липсвало вода. Разбирате ли? Хората жаждаха, те имаха източника на водата. Живата вода е при тях. Разбирате ли? Разбирате ли? И те, знаете ли, те са ученици, те, които са ученици, не казвам, искам правилно да разберете, не казвам, че утре ще се събудим милионери. Вярвам, че всеки един от нас ще стигне и ще мине това място. Алелуя, който го вярва, да му бъде споделено. Слушайте, правилно искам да ме разберете. Учениците били така, учениците казаха едно: Учителю, искаме да ни научиш да се молим. Обърнете внимание, след като Исус им каза, а вие, те се молят по различен начин. Хляба, водата, рибата, дрехите, виното. А вие, Библията казва, се молете така: Отче наш. Или вие кажете, че сте синове. Алелуя, Отче наш. Разбирате ли какво говори? Да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля. И знаете ли, скъпа църква, учениците и сега в момента казват едно единствено нещо всеки ден. Както е на небето, да дойде на земята. Както е на небето, да... Разбирате, те не искат нищо от земята да вземат да закарат на небето. Сега казвам обаче, след това буквално го чух. Знаете ли, обаче небето няма да приеме нищо това, което е от земята. Алелуя! Ма хората ще променят, хората ще влязат в небето, ама променени. Това означава, че небето няма да приеме нищо от земята. Небето ще приеме от земята, халелуя, това, което е слязло от небето. Църква. И те казаха: Учителю, искаме да ни научиш да се молим. Научи ли да се молим? И знаете ли, когато те започнаха да се молят, слушайте внимателно, тогава започнаха да ги следват чудесата и знаменията. Те излязаха от ограничения. Алелуя. Когато казвам, учениците започнаха да се молят. Какво се молеха? Казваха, както е на небето, да дойде на земята всеки ден. Чудесата започнаха да ги следват. Алелуя! Това разбира, благодаря слава. Скъпа църква, връщам се само малко назад. Господ, бях ви казал няколко неща. Другото, което искам да се спра. Господ дава всичко за своето тяло, което е църквата му. Халелуя! Господ дава абсолютно всичко за своето си тяло,
Нали, той е главата, църквата е тялото му. За своето си тяло, което е църквата. Как снабдява Господ всичко за своето си тяло? Това трябва да фанете всеки един пастор. Първо фанете мене сега. Кажи ни как? Как кажете? Давай сега. Кажи ни как? Кой иска да го знае? Знаете ли как Бог снабдява абсолютно всичко за своето си тяло тук на земята? Като всеки един от нас се заеме мястото. Разбирате ли какво значи? Чие го си от тялото? Халелуя. Бог снабдява всичко необходимо. Къде е проблемът? Искам правилно да разберете. Много пъти как. Ръката е силна. Ето, имам големи мускули, мога да дигна. Ма що? Защото е вързана с тялото. Нали? Много пъти съм задал толкова. Ама ако е отрязана от тялото и с мускулите, мога да дигне нещо. Не, тя функционира, защото е част от тялото. Халелуя. Разбирате ли? Как Бог снабдява всичко за тялото си? Като всеки един от нас се заеме правилното място. Алелуя! Амен! Мога да чуя наистина добро мисъл. Скъпа църква, допълнително има, естествено, нали, имам преди да се вземе място, това не означава да се вземе място и да влиза в църква и да излиза в църква. Разбирате? Да се вземе мястото, да се вземе позицията, която Бог му е дал в Господа. Да се вземе своята позиция, своята си част, която Бог му е дал в Господа. Тя не е в естественото, тя е в духа. Халелуя! Амен! Амен! Когато ти си в правилната позиция, обърнете внимание, в духа, воюваш за този дом, воюваш за този град. Не казвам да воюваш за хладилника и сметките. Църква? Когато си в правилната позиция в Господа, воюваш за дома, воюваш за семействата, воюваш за града, воюваш за територията. Разбирате ли? Това означава едно. Чуйте нещо. Ти воюваш от страната на победата. Защо? Защото боя не е твой, боя е на Господа. Алелуя! Разбирате ли какво е преди? Божия лай победи. Искаш да ти помогне? Забрави твоя живот, забрави твоите мечти. И влез в неговите мечти, в неговата воля, в неговата съдба за тебе. Халелуя! Не мога да кажем амин за това нещо. Халелуя! Бог снабдява всичко необходимо за църквата си. Като всеки един от нас се заеме правилното място, правилната позиция. Бях изпозирал много пъти за Лазар. Не е Лазер, а е Лазар. Лазер е някой друг, не е от Библията. Лазар! Лазар! Аз не казах ли също? Що крещя и аз не знам. Лазар! Бях изпожил много пъти. И там много точно, нали се спирам се, защото там е много точно написано. Исус, знаете, първият ден викаха го, не отиди, втория ден, третия ден не отиди. На четвъртия ден каза му, че се ставайте сега да чуя. Той умря, Лазар. Лазар умря. Разбирате? И интересното нещо, това, което искам да изповеда църква. Застана пред гроба му, пред скалата, колко си спомням пише, където го погребаха. Каза нещо интересно. Каза, а вие, на някоя група от хора, познайте никого, а вие, мърете камъка. Знаете ли, много е важно да се вземе правилната позиция, означава ние да направим нашата си част. А вие, първо вие мърете камъка и аз ще направя моята част. Аз ще ви викам, възкръсни. Разберете ли какво правим? Така, вие направите вашата част, моята част, която аз ще си я направя. Това, което никой друг не може да го направи. Знаете ли, има някои неща просто трябва от нашия живот, които са умрели, области в нашия живот, които са умрели. Единствен начин да възкръснат, просто трябва да намерим камък и кажем, извикай ги да възкръснат. Амен. Разбирате ли църква? Така че ние трябва да направим нашата си част, той да направи своята. Винаги е така.
Просто имам само още няколко неща, които искам да наблегна, които са много важни за цяло. Много пъти говорих, нали, за Гидеон, Самсон, Давид и така нататък. Знаете ли едно нещо? Айде за Давид по-ясно ще стане. Давид видя Голият, но Давид не, как да кажа, той тръгна към Голият и той буквално започна да си пророкува сам победата. Разбирате, той каза, както Господ е дал мечката лъва. Разбирате, аз бях подготвен. Бог ме е подготвил с мечка с лъв. Разбирате ли за какво говоря? Давид точно това каза. Аз бях подготвен с мечка с лъв и Бог ме е подготвил за тази битка. Разбирате ли църква? Знаете ли, Бог да те издигне, това означава да сложи Голият в твоя живот. Амен! Разбирате ли, Бог просто приготви най-големият трамплин, най-голямата позиция, платформа на Давид да стане световно известен, като сложи Голият в неговия живот. Знаете ли, Голият в твоя живот просто да се прослави кой е твой Бог. Халелуя! И Голият, Давид прави следното нещо, както Бог ме е подготвил с овца, с мечката, сега идва твоя ред. Господ ще те даде в ръката ми. И той пророкува победата си. Това, което искам да ви споделя тази вечер и да го кажа по-така, това, което имам предвид с тази история. Не заобикаляй никога врага. Ще го повторя пак. Не заобикаляй никога врага. Върви право към него. Върви право към него, защото Господ ще ти даде победата. Разбирате ли какво говоря? Не заобикаляй. Господ ще ти помогне. Господ ще ти даде победата. Спомните ли се какво каза на... Той те е извикал, между Бог те е извикал да побеждаваш църква. Бог не те е извикал, за да бъдеш провален. Алелуя! Амин! Така че Бог те е извикал, за да побеждаваш. Помните ли Бог какво каза Господ е с тебе, мъж храбрен и силен. Гидеон. Разбирате, помните ли Бог какво му каза? Каза ли се страхувай? Господ е с тебе. Сещате ли се? Ма той Господ е с нас. Той каза, не, аз не съм с тях. Аз съм с тебе. Той пък казва, Господ е, ако е с нас. Той казва, не ме спри, аз съм с тебе. Не съм с тях, с тебе. Разбирате ли? И ти става твоя сила. Така че трябва да Господ е с тебе. Господ е с тебе. Не заобикаляй врага. Алелуя. Сега ще ме разберете. Къде е Святия Дух? Къде е Святия Дух? Италия знае къде е Святия Дух. Вие, Святия Дух е в нас. Амин. Святия Дух. Сега обърнете внимание. Господ каза, аз съм с тебе. Така ли? Ако ти заобикаляш, Господ какво ще прави? Той е с тебе, той е в тебе и той заобикаля. Кой разбира какво говоря? Ама и ти се обръщаш и кажеш, ма Господе, проблемите ми така, ми ти какво правиш тук? Ама Господе, отиди напред така, не, аз съм с тебе. Кой разбира вече за какво говоря? Къде е Святия Дух? И той така, аз съм с тебе. Разбира, че го заобикаля. Що и той заобикаля? Той е с тебе. Ма ти ако се изправиш, алелуя, разбира се за какво говоря? Така че запомнете го, скъпа църква. Господ е с тебе. Алелуя. Господ е с тебе. Алелуя. Добре, искам само да видим няколко стиха. Отворете с мен Римляни 12 глава. Римляни 12 глава. Алелуя. Римляни 12 глава. 12 глава, първи и втори стих. Само него ще видим. Знаете много добре какво... Предполагам, че знаете какво пише. Обаче се видим само и тия два стиха. Тази вече основното нещо, което всъщност искам да ви споделя. То е може би айде да го кажа, за това, което предстои, за годината напред. Аз отдавна да ви кажа, вече живея в другата година. Аз вече... Не ми обръщайте внимание. Римляни 12 глава. Първи и втори стих, само момент да видим как се записва. Чуйте какво пише там. И така, братя, аз ви умолявам, чрез Божията милост, да представите телата си за жертва, жива, свята, благоугодна на Бога.
като ваше разумно служение. Мога да чуем за това. Представете телата си като жива жертва. Жива жертва, свята, богоугодна на Бога. Това е храм на Святия Дух. Амин, църква. Ние трябва да се грижим за него. Окей? Разбирате ли за това? Ние трябва да се грижим за него. Ако Бог ти е дал тялото, трябва да се грижим за него. Избирай какво идеш, кога спиш, какво пиеш. Предполагам, че вече не пушиш ти. Никой не казваме за това, бе. Амен! Разбирате ли за какво говорим? Представете телата си, жива жертва, свята, богоугодна на Бога, като вашето разумно служение. Защо Бог Библията го казва това? Защото обърнете внимание на това, което ще кажа. Животът ти, ходенето ти, хората не четат Библия, бъдете честни. Хората четат тебе. Хората четат твоето ходене, твоето ставане, твоето лягане, твоето говорене. И Библията за това предупреждава, а вие представете телата си, жертва, жива, свята, богоугодна на Бога, защото хората четат тебе. Амен. Разбирате ли? Втори стих. И не бъдете съобразени с този свят, а се преобразявайте чрез обновяването на ума си. Алелуя. За да познаете от опит каква е Божията воля. Това, което е добро и благоугодно и съвършено на Бога. Амен. За да познаеш каква е Божията воля, това означава промяна на ума. Пусни Исус да влезе в Самария. Трудният образ. Исус влиза в Самария. Без никой да го кани, той иска да стигне и до Самария. Бог иска да спаси душата. Бог иска да спаси душата, да те помаже ти да се грижиш за тялото и да ти промени ума. Защо е нужно това нещо? Защото няма нужда да върчиш на небето, защото тук можеш да свалиш небето. Алелуя! Той ме разбира за това да не стане Бога. Още един стих искаме да видим Йоан, Евангелието на Йоан. Там пише нещо чудесно. Това са думите на Исус. Евангелието на Йоан, 10 глава. Искам да видим там нещо, което е много, много важно. Павел казва, а вие, братя и сестри, не пише сестри, то се подразбира, а вие, говори за църквата, представете телата си, свята жертва, жива жертва, благоугодна на Бога. Телата църква. Защото трябва да стане видимо. Разбирате ли, ти мога да вярваш в душата си, но ако не е видимо. Амен. Йоан 10 глава. 15 стих. Думите на Исус. Вау. Чудесно. Те всички също, цялата Библия са думите на Исус, ама... Йоан 10-15. Както Отец, там ли сте? Както Отец познава мене, и аз познавам Отца, и аз давам живота си за овцете. Чухте ли го? Това са думи на Исус. 10-15. Както Отец познава мене. Само искам да справя това. Отец познава ли тебе? Да. Да или не? Да. Амен. Сега, говорете какво имам преди. Отец познава ли тебе, когато си в криза? Да. Отец познава ли тебе, когато ти е трудно? Семейно, финансово, когато си в ограничение, в болести? Да. Разбира се какво значи. Искам правя, нали, идеята е, че Бог знае всичко. Естествено, че Бог знае всичко, обаче тук не пише Бог знае всичко, пише Бог познава мене. Бог познава мене, когато на мене ми е тясно. Бог познава мене какви са, когато няма финанси. Бог познава... Отдавна беше това. Амен, жена. Сега че трябва да казвам. Бог познава мене, когато съм в трудност. Бог познава мене, когато съм... Бог познава мене. Бог познава мене. Ти, когато си в трудност, Бог познава ли те тогава какъв си? Познава ли те тогава кой си? Амен. Амин. И знаете, чуйте нещо. Защо те познава Бог?
Защото когато си бил на трудно, си бил на тясно, той дошъл и те повикал. Господи, трудно ми е, тясно ме е. Той дошъл и казва, хубаво, ето, познавам те, ще ти помогна и те изкарва. Амен. Разбирате? Знаете ли, тясното е място, за да можеш да познаваш Бога. Амен. На широкото няма да го познаваш. Не го разбирате това. Колко от вас, когато са били в труд, казвам били, в трудност, в ограничения, в това... Знаете ли, човек, когато е в ограничение, когато е в беда, когато е жален, той моли повече. Той пости повече. Той вярва повече. Кой разбира за това, което говори сега? Разбирате ли се това? Когато е на широко, алелуя амин. Алелуя амин. Разбирате ли? Обаче ходене от слава в слава означава от слава в слава. Разбирате ли? И така че, както Отец познава мене, обърнете внимание, и аз познавам Отец. И аз познавам Отец, защото съм бил на театралски език. Преобразни неща говоря. Разбирате? И аз познавам Отец. Обърнете внимание. И аз давам живота си за овцете. Това са думи на Исус. Продължавам още няколко стиха и казва следното. И други овце има. При 2000 години, 2015 години, така го казвам, Исус каза следното нещо. Това го казва в Израел, на юдеи, на учениците. Обърнете внимание какво каза Исус. 16 стих. И други овце имам. Където? Извън Иерусалим, извън това. За кои други? И други овце имам, които са в Португалия. Алелуя! И други овце имам. Разбирате ли какво говори Исус? И други овце имам, които не са от тази кошара, и тях трябва да доведа. Алелуя! И ще чуят гласа ми. И ще бъдем заедно. Едно стадо с един пастир. Кой ще бъде слава на Бога? Кой ще бъде слава на Бога? И 17 стих слушайте какво каза. Затова ме люби Отец, защото аз давам живота си, за да го взема пак. Никой не ми го отнема. Аз го давам от себе си. Имам право да си го дам и имам право пак да си го взема. Тази заповед получих от своя Отец. Амен. Сега, думите на Исус са, как да кажа, думите, така да го кажа по-точно. Исус говори, че Той също дава тялото си за жива жертва. Разбрахте ли това? Нали за това говори? Той също дава, той казва, аз давам тялото си за жива жертва, света благоговение. Братя и маре, той каза, аз го давам, никой не му го иска. Никой не му го... Той го дава, той казва, аз го давам. Учениците си му казват, ама къде отиваш? На кръста, ма там ще умреш. Ма в Иерусалим, отиваш да проповядат, ма те ще фана, ще те убият. Той каза, да, знам. Кой разбира се какво говори? Разбираш? Ама в Иерусалим отиваш. Ма там ще фанат очите ми, ще убият. Ще сложат на кръст. Той каза, аз знам. Ама защо там? Там ще умреш. Той каза, да, аз знам. Аз дойдох да дам живота си. Разбираш ли какво говори? И той отиде и даде живота си. И той след това казва, аз го давам. И след това мога да си го взема. Искам да чуете това, което ще кажа много и дълбоко, скъпеца. Бъди жива жертва. Доброволно. Халелуя. Ти бъди жертва. Ама не ще жертвам него, ще жертвам нея, ще жертвам това, ще жертвам другите, ще жертвам... Не, ти бъди жертва за това поколение. Това е трудно. Трудно е, знаете ли защо? За който не го разбира. Ти бъди жертвата, ти бъди добро. Знаете ли, за да се бъдеш... Чуйте нещо. Ако не го направиш доброволно, трябва някой да дойде. При тебе Стария Завет, трябва някой да дойде. При тебе да те върши и да те занесе на ултара. И да те жертва. Окей? Нали? Разбрахте ли какво? Стария Завет. За да жертваш, взимаш овца или нещо, ти трябва да го вържиш и ти трябва да го занесеш на ултара. Нали? Знаете ли, обаче, обърнете внимание, Исус казва, няма нужда. Той казва, аз доброволно отивам на ултара. Аз доброволно отивам да жертвам. Халелуя. Аз давам живота си. Халелуя. Давам живота си. И след това мога да се го взема. Какво общо има с нас? Знаете ли?
Какво още има това с нас? Халелуя. Чуйте това и го запомнете това, как ще го кажа. Когато ти отидеш доброволно на олтара, никой няма повече да докосне живота си. Кой разбира за това да извика халелуя? Знаете ли, нищо няма да докосне живота. Разбирате ли? Трябва ли пасторът да вържи да сложи на олтара? Трябва ли някой да дойде да... Знаете ли, Исус каза, който отиде доброволно, който каза, аз давам живота си и след това може да си го взема и нищо повече не може да го докосне. Казва и много важен ключ, а някой живота му ще бъде трансформиран от там и проведе тази веща. Ако ти отидеш доброволно на олтара, няма нищо повече, казвам, да те докосва. Алелуя! Разбирате ли с какво казвам? Аз го давам и може да си го взема и нищо повече не може да го докосне. Алелуя! Спомняте ли си историята за Авраам и сина му Исак? Не сте ли се задали въпроса как това дете, момче, или как да го кажа, не е бил малко дете, а бил момче, сложи му дървата на гърба му и да ги носи. Бил е младеж. Разбирате ли? Пита го къде е жертвата. Това означава, че той разбира. Знаеш си въпроса, как още той ни каза гът, ни каза мрък, ни каза нищо. И след това този мъж оженил се, деца има. Разбирате ли? Задахте ли си как е минал живота му един ден, той да се спомни, че баща му е го взел и го сложил на олтара? Как е минал живота му? Ние говорим за Авраам. Добре, как е минал живота на това дете, на сина му? Разбира какво говори. Знаете ли, той разбрал, че тогава каза, той вече е на олтара. Той разбра, той никога няма да го забрави това нещо. Разбирате ли? Така, леле, ако този ден Господ не ми беше показал милост, алелуя! Разбирате ли? Ако този ден Господ не ми беше показал милост, никога, разбирате ли? И той е разказал това на децата си, на внуците си, на Яков и на всички останали. Разбирате ли? И тази вечер всъщност това, което няма да се откланя, тази вечер сега това, което искам да ви кажа, скъпа църква. Минахме през това нещо, да дадем най-скъпото, да дадем това, да дадем деца и внуци на Бога и така. Обаче тази вечер, това времето, в което предстои, годината, която идва, айде Бог така пророчески да го кажа. Чуйте нещо, не жертва Исак, бъди ти Исак. Бъди ти Исак за това поколение. Алелуя, ти бъди Исак. Защото който доброволно сложи да даде живота си на олтара, нищо повече не може да го докосне. Нека да ударим само на Бога. Бъди ти Исак. Халелуя. Халелуя. И искам още нещо да кажа. Да, има още малко време. Искам още нещо, на което да спра. Много пъти аз ви говорих за това. Исус, обърнете внимание на това, което ще кажа. И го хванете, много е важно, много е дълбоко, много е ключово за годината, която предстои. Аз не ви говоря за тази, казвам ви за годината, която предстои. Бог дава неща на подготвените. Исус взима трима от учениците си, трима от апостоли, Йоан, Петър и Яков, и ги закарва, обърнете внимание, пише на планината на преображението. Явяват се на планината, се явява Моисей и Илия. Сещате ли се историята? Нали? Искам да чуете нещо. Защо Исус... Айде да не кажа така, защо Исус се среща с Моисей и Илия? Нали? Разбирате? Исус са смъртви ли? Исус не е Бог, който говори смъртви. Това означава, че те са живи. Разбирате ли се какво? Илия беше взет с колесницата, огнена колесница. Моисей дойдоха да се бият за тялото му от дявола и дойде Архангел Михаил да не бъркам, че го взе за тялото му. И дявола все още търси тялото му. Искам да чуете нещо. Знаете ли, защо се бият цялата лодория там и зелена? Защото търсят тялото на Моисей и духа. Не го разбрахте. Записвам, трябва да се образявам, ще го кажа. Целият Близкия изток, там Сирия, Иран, Ирак, Египет, всички знаете какво става? Война. Израел е една и такава, като България. Там има ли война?
И няма. Знаете ли защо няма? В духа, защото Архангел Михаил на Господното воинство пази Иерусалим. Кой разбира за какво говоря? Кой разбира за какво говоря наистина? Нека да ударя слава Бога. Който казва, молете се за Иерусалим, молете се за Израел. Знаете ли, военачалника на Господното воинство пази тези, които воюват за него? Отплеснах само. Исус се среща на планината с Моисей и Илия. Винаги, как да кажа, моята се закачка. Исус знае кой е Моисей, кой е Илия. Обаче Петър и Йоан, как те разбраха, че вижда Моисей и Илия? При 2000 години, при 3000 години. Как по дрехите ли ги разбраха? Как разбраха как този е Илия, този е Моисей? Или то как го разбраха? Пръчката не беше там. На Илия кожуха и той не беше там. На Илия кожуха остана при Елисей. Пръчката остана при Арон. В ковчега на завета. Друг път, как го разбраха? Исус е там. Всичко разбереш, когато Исус е там. Кой разбира за какво говоря? Исус е там. Всичко ще разбереш. Ако си там, където е Исус, няма нещо, което да не разбереш. Не го разбирате. Знаете ли, от сега нататък никой няма да бъдеш сам. На жена ми винаги аз така, по моя начин така. Говоря с Бога, говоря с Святия Дух. Аз сам си говоря моята къл, дяволи ми говорят и аз никога не съм сам. Кой разбира, каже, кой да разбира наистина да отделя слава от Бога? Кой разбира? Никога няма да останеш сам. Няма. И отгоре на той и съм жена и говоря за жена. Вижте ли за какво викам към Бога, не ли нож? Кой разбра, кой казваш? Не се оплаква. Аз съм жена за нея, затова викам към Бога. Алелуя! Добре, скъпа църква. Казах, каквото има да кажа, записвам. Исус се среща с Моисей и Илия. Хванете това, което ще кажа, много е дълго. Много е ключово и за цялата година, буквално, трябва да кажа, да сти на друго място с Бога. Амин. До дойде сърцата. Исус се среща с Моисей и Илия. Сега, Моисей, слушайте какво ще кажа. Моисей и Илия представляват две планини. Цялата Библия говори за това. Съгласни ли сме? Моисей представлява планината Синай, където получиха закон. Нали така? Илия представлява планината Кармил, където извика дъжд. Нали така? Исус представлява хълма Сион, където е благодат. Разбирате ли за какво? Разбрахте ли за какво? Моисей представлява закона. Илия представлява пророцтво. Той каза, аз съм дошъл да изпълня закона и пророцтво. Исус ги каза тези неща. Разбирате? Моисей представлява закона, планината. Илия представлява планината Кармил, която е преобраз на пророците. И той е благодата, Сион. Благодата идва от него, хълма Сион, където всичко е дано. Не е по заслуги, не. Всичко той е дано. Спасението, изцелението, възстановяването, издигането, поколението, всичко. Хълма Сион. Сега, това, което ще кажа. Знаете ли, искам да чуете нещо. Слушайте нещо на какво ще кажа за това. Хората или мъжете, които ходят по планините, в духа говорим, те се намират и се събират. Запомните ли това? Исус се събра с Моисей, Илия и той самия и закара учениците там. Знаете ли, хората, които мъжете на планините се намират, по нации, по народи, алелуя, те се намират и се събират на среща. Знаете ли, хората на планините говорят различно. Хората на планините, слушайте внимателно, подготвят се за различни неща. Хората от планините, които говорят на долината, те не разбират тия, които ходят на долината, от това, което става на планината.
Моисей се качи, Бог му каза, качи се на планината. И Моисей говори с Бога лице в лице. Получава 10 заповеди. Знаете цялата история. Долу на полето, уния нито чуват заповеди, нито виждат Бог, уния виждат гръм, гръмотевица и огъц. Това, което се случва на върха на планината, този, който живее долу на низината, не го разбира. Сега ще чуете нещо, искам да чуете нещо. Ако събирай се, покажи на човека до тебе. Кажите на човека до тебе. Събирай се с мъже, които стоят на планината. Сега ще го кажа по друг начин. Събирай се с хора, които са по-святи от тебе. Събирай се с хора, които са по-помазани от тебе. Събирай се с хора, които са по-смели от тебе. Същите ли става приказки, които се събираш, такъв ставаш? Кой разбра за какво говоря? Благодаря, слава на Бога. Не се събирай с хора, от които си мислиш, че ти си по-свят. Какво правилно? Ти си мислиш, че си по-свят от тях. Защо се събираш с тези хора? Кой разбира за какво говоря? Разбира се. Ти си мислиш, че защо се събираш с тези? Събирай се с хора, които са по-смирени от теб. Събирай се с хора, които са по-святи от теб. Знаете ли, ти когато, ще го кажа по този начин, когато ти знаеш, че този, с който се събираш, той е по-свят от тебе, ти се съобразяваш, какво казваш. Алелуя! Ти знаеш най-добре с какво си. Разбираш ли, важно, ако се събираш с някой, който знаеш, че ти си по, ти... Разбираш ли за какво говори? Кой разбира за какво казва? Събирайте се с хора, които са на планината. Исус, обърнете внимание, той отиде мъжете, които ходят по планините, халелуя, те се намират по народи, по нации, халелуя, и те си говорят за това, което предстои. И знаете ли, Отец е там. Ще слушат. Него слушайте, в Него е моето благоволение, Той е Сина. Тебе ще слушаме, палатки ще правят. Знаете ли, които ходят на низината са неадекватни с това, което се случва в планината. Халелуя. Разбрахте ли нещо? Много ключов стих. Всъщност, Зинай ми го показа. Псалм 25. Аз го казах. 125, извинявайте. Аз го запомня 125, ама казах 25. Само 125. Само 125, само тук да намерим го. Слушайте ми, какво пише там. Който се уповава на Господа, са като хълма Сион, които няма да се поклатят, а стоят до века. Както планините обкръжени от Ерусалим, така Господ обкръжава народа си от сега и до века. Няма да го чета нататък. Ще го прочета, защо да не го прочета? Това е силно. Защото скиптърът на безбожието няма да почува върху делата на праведните, нито да не протегнат праведните ръцете към беззаконието. Стори, Господи, добро на добрите и на онези, които са с прави сърца. А на онези, които се отклоняват от кривите пътища, Господ ще ги отведе заедно с онези, които вършат беззаконие. Мир на Израел. Халелуя, да чуя мир за това. В първи стих искам да кажа. Които се уповават на Господа, са като хълма Сион, които няма да се поклатят до века. Мога да видят тук ръце дигнати, които уповават на Господа, са като на хълма Сион. Знаете ли, като Христос Бог да прави с мъже, които ходят по хълма? Не до хълма. Халелуя. Халелуя. На планината, скъпа църква. Мъжете на планината винаги се намират. Това е много дълго. Знаете ли, чуйте нещо. Ако говориш с някой, и не те разбират, той защото не са от планината. Планината е приоръст на молитва. Планината на молитва. Илия се молеше в Кармил, Моисей на Синай, Исус. Това са хора на молитва. Разбирате ли? Така че събери се с хора на молитва. Буквално много неща мога да кажа за това.
Търсиш, говориш, с това не си пасваш, говориш, с това не си пасваш, говориш, с оная не си пасваш. Разбирате? Но когато намериш човек на планината, халелуя, който не стои по планината, който се качва върху планината и там говори с Бога. Когато намериш човек на планината, халелуя, казваш, намерих ти. Халелуя. Така че ако си мъж на планината, че ще търсиш такива хора. Ще търсиш и ще намериш. Понеже мъжете на планината се събират от всички народи и нации. Халелуя. Халелуя. Искам още нещо да споделям. Земята, бях ви казал, много наблягах на това. Земята не може да изцелява земята, но небето може. Разбирате ли? Ние сме земя. Пръст, нали? Библията казва така, пръст. Библията казва така, пръстните не могат да променят земята. Плътските не може да променят земята. Плътските християни ходят по земята и търсят да ядат от тук, да ядат от там, ядат от там. Свърши храната тук, ще отидем да търсим храна там. Земните търсят храна. Разбирате ли за какво говоря? Небесните, те не търсят храна. Небесните променят земята. Исус спечели в пустинята, не спечели в градината. Спечели в пустинята. Разбирате ли? Разбирате ли какво говоря? Адам беше в градината, ама падна. Беше заоградена от атмосфера, правилна, която Бог му направи. Ама падна. Какво имаме предвид от това всичкото нещо? Да разберем, че Исус спечели пустинята. Адам загуби градината, но Исус спечели пустинята. Какво има предвид? Дали си в градина, дали си в пустиня, не трябва външното да променя вътре. Трябва ти, където си, ти да промениш атмосферата. Защото Адам говореше на животните, даде имена на дърветата. Но Христос може да говориш и на земята, и на небето. Които го вярват от тия слава Бога. Земята не може да променя земята. Ма небето, небесните могат да променят земята. Църква, разбирате ли? Знаете ли, на небесните земята помага, Библията казва. Халелуя. Сега, още само няколко минути ми дайте. На това много искам да наблегна. Го оставях най-последно и по-така го казвам. Нали? Винаги съм го казвал като закачки, че Божията математика не е като нашата математика. Божията математика не е като нашата математика. 2 плюс 2 за нас е 4, ама за него може да не е 4. Нали? Така че сега Божията математика, искам да ви обърна много точно внимание. Това и просто го хванете. Не може да носиш царство някъде. Слушайте ли какво казвам? Не може да носиш царство някъде, слушайте внимателно, ако не си син. Схванахте ли нещо много важно? Ама аз съм вярваш. Те много има. Разбрахте ли какво казвам? Може да носи царство само този, който е син. И дъщеря, нека да дадем само на Бога. Царство говори за друго управление там, където си. Така че друго управление там, където си, може да го донесе само син и дъщеря. Разбирате ли? Много пъти, нали, моята закачка. Библията не работи в ръцете на всеки. Библията работи в ръцете на синове. Знаете ли, Библията, обърнете внимание, може да я чете и да я разбира и да живее само този, който иска да стане син. Аз искам да си остана вярваш. Няма да работи в твоите ръце тази Библия. Искам да стана син, означава друго. Искам да се променя, да съм като него. Искам да имам неговата мечта, искам да имам неговото виждане, искам да виждам това, което той вижда. Ама аз викам Господ да дойде да ми помогне в живота ти. Така ли иначе живота ти е заминал? Предай го доброволно, ще намериш друг, който той има за тебе. И аз бях си тисках живота. Исках да си градя живота. Разбирате ли? Няма да влизам в това. Така че, не може да носи царство човек,
ако ще вярваш да е, ако не е син преди това. Халелуя. Не можеш да си пастор, ако не си син преди това. Не можеш да си пророк, ако не си син преди това. Разбирате ли за какво? Да можеш да си апостол, не можеш да си, ако не си син преди това. За да бъдеш пастор и пророк и така нататък и президент, ако искаш да станеш, преди това ти трябва да си син. Защото Библията говори за син. Притчи, ако бъдете внимание, притчи говори: сине мой, така прави, сине мой, бащина полка, сине мой, сине мой, сине мой. Алелуя! Алелуя! Кой се нарича на църква? Амен! Сега, Божията математика, чуйте, хванете нещо много важни семена. Важни, как да кажа, принципи. За да те издигне Бога, не казвам хора, за да те издигне Бога, чуйте нещо, трябва първо ти да се наведеш и да издигнеш някой. Амен! Мога да чуя добро амин за това. За да ти издигне Бога, тебе да издигне, трябва първо ти да се наведеш и да издигнеш някой. И Бог ще ти го върне. Кой разбра за какво казва? Си кажа и друго нещо. За да ти даде Бог, трябва първо ти да изкараш и да дадеш на някой. Алелуя, може да чуя амин за това. Амен! Ако Библията не е променила твоя живот, тя няма да промени живота на никой около тебе. Амен! Разбирате ли какво говорим? Ако тази Библия за тебе не е станала храна, ти не можеш да даваш храна на никой. Ако тази Библия за тебе не е живот, ти не можеш да даваш живот на никой. Ако тази Библия не е изцелила тебе, ти никой не може да изцелиш някой. Ако тази Библия не е разделила тебе, ти никога не... Разбирате ли? Дух, душа. Разбирате ли за какво говоря? Ама аз съм вярваш, а пази Боже, още и ти вярваш. Мога да чуя амин за това. Библията ни казва: намери се да направите вярващи. Библията казва ученици. Учениците ни казват нищо, не искат нищо, не гледат ръцете му. Те казват: научи не как да се молят. Когато научиха как да се молят, чудесата и знаменията ги следваше и нищо не ги мислиш. Алелуя! Алелуя! Така че ако Библията не променила тебе, скъпа църква, не да очаква да промениш няколко от тебе. Халелуя! Друго нещо, което искам да кажа: Бог приумножава само това, което имаш. Не това, което нямаш. Аз мечтая за това, нямам го. Той приумножава това, което имаш. Ама аз имам това, даваш ми още от това. Защото това, което имаш, ти много, друг няма. Амен. И Бог приумножава това, което имаш, само да даваш. Това е твоята част. Халелуя. Бог приумножава това, което имаш, не това, което нямаш. Богатството на човека е да има Божието присъствие. Скъпа църква, амен. Ако имаш Божието присъствие тази вечер или ако го си усетил по нов начин в живота, това означава едно: ти си богат човек. Амен! Може ли да ти имитирате за това? Кой го вярва за това? Въобще кой го вярва? Той е тук тази вечер, скъпа църква. Същия Господ, Той е тук тази вечер за нас. Халелуя. Халелуя Боже. И знаете ли, Той е по-голям. Библията казва така: вие имате по-голям от Соломона. Халелуя. Кой разбира за какво говоря, да се изправи да те слава. Остава ги да умрат. Лазер ли? Знаете ли, обаче умрелите чуят гласа на Бога. Алелуя! Скъпа църква, искам да се върна на това. Бог иска да те благослови. Амен. Вярваш ли това? Бог иска да те благослови. Естествено, Бог продължава да благославя. Въпросът е какво ще се случи след това. Искам да чуете нещо много важно. След като Той Бог те благослови, и слушайте, и ще го кажа точно и ясно, както Библията го казва. Той иска да се ожени за теб. Какво имам предвид, пастор? Какви сте тия неща? Да, защото Той те гледа като невястра. Нали ще жените фърчи на небето, чакай да фръкнеш и тогава се качиш. Знаете ли, ти мога да си, той не може, че има до жени, още тук,
Бога. Невястата, ако ти се ожениш за него сега, слушайте внимателно, всичко, което има там, то ти принадлежи. Амин. Амин, църква. Разбирате ли за колко говоря? Ама ще се женя, той е Господ, аз съм това, аз съм слугата му, аз съм това, аз съм офицата му, аз съм... Не знам как да ги наричам тия. Не, знаете ли, невястата ще отиде на небето. Невястата ще посрещне царя. Защо така? Защо Бог така нареди? Защо така пише Библията? Нали? Как нали, да го обясня? Защо така? Защото, скъпа църква, ако не се ожениш, преобразно казвам, преобразно, невяста, ако не се ожениш за него сега, за младоженика, слушай, че внимателно ти ще се ожениш за този свят. Кой разбра какво казвам да каже амин? Кой иска да се ожени за младоженеца? Нека да ударим слава на църква. Слава на Бога, наистина. Халелуя! Учили сте, казаха, научили